IT-секторът, биотехнологиите и енергетиката са областите, към които американските инвеститори проявяват най-голям интерес тук в България. В много от страните се наблюдаваше това, просто инвеститорът закрива, тръгва си и с това се приключва. Тук, слава Богу, инвестициите останаха и се разшириха. Нисък корпоративен данък от 10%, благоприятно географско положение и квалифицирана работна ръка са част от причините чуждестранни инвеститори да изберат България пред други европейски страни. През 2005 година американската компания AES започва бизнес в енергийния сектор и прави мащабна инвестиция в изграждането на въглищна централа, в която влага 2 милиарда долара. 9 години по-късно това е най-успешната американска инвестиция у нас, която предоставя повече от 500 работни места. Corporate tax position is very, very advantageous, but that is not necessarily something that I would draw everybody's attention to. What I draw their attention to is the people and the fact that there is a potential workforce out there who are prepared to join, prepared to collaborate, cooperate and partner with organizations. За да бъде успешна една инвестиция, освен усилия от страна на частния бизнес, е необходима и подкрепата на държавата. Намаляването на регулаторната тежест е една от гаранциите за по-добър бизнес климат. Диалог между бизнеса и правителството. Той ту тръгва, ту затихва, ту тръгва, ту затихва. И когато той е непостоянен или е колеблив, това не говори добре. Practically I spend all my time facing government talking to them about what we do and why the obligations that they have towards us have to be properly fulfilled. Демографската криза в България е друго притеснение на инвеститорите, което би довело до липса на работна ръка през годините. Самите инвеститори създадоха много свои инициативи за преквалифициране или за работа с висшите учебни заведения, така че да си гарантират наистина тази работна сила за в бъдеще. По официални данни, за последните 10 години американските инвестиции в България надхвърлят 3 милиарда долара, а начинът България да привлече повече инвеститори с силни институции, както и адекватен диалог между държавата и бизнеса. За новините на BIT от София, Виктория Павлова.